много сме доволни от крайния резултат. Много дейности се извършиха. Впечатлиме бързината на реакции. Казвам се Константин Ковачев от София. Разпространяваме метод за самопомощ, казва се Active Sitting. Започнахме така с идеята да направим ремонт на една от стаите, кухнята, най-важната стая в къщата, на която ни беше правен ремонт от може би над 30 години. В интерес на истината много бързо получихме, буквално може би на следващия ден, оглед и съответно оферта за предполагаемите услуги, които трябва да се извършат ремонтни дейности. Впечатлиме бързината на реакции. Ако трябва нещо да се промени, има бърза реакция да се промени и да стане както е най-добре. Да, много сме доволни от крайния резултат. Много дейности се извършиха, като едни от най-впечатляващите, като финален резултат е изработката на цяла кухня с отделно ВИК, с отделно електро, отделно всичките плочки и замазки и така нататък. И самата вода ни беше много слаба и цялостно изграждане, защото сме в къща, водопровод от водомера до съответно цялата къща. Бих казал коректни. Да, бихме препоръчали.